Засилени проверки извършват от Българската агенция по безопасност на храните по повод предстоящите празници. Акцията е насочена към обектите за производство и търговия с храни, пакетиращите центрове за яйца, складовете за стоки на едро, заведенията за обществено хранене и обектите за търговия на дребно, пазари и борси. До 8 май ще се извършва контрол върху производството и търговията на традиционно предлаганите за тези празници храни, като агнешко месо, козунаци, яйца, включително боядисани такива, пресни зеленчуци, както и на боята за яйца. Ще се следи и за произхода и правилното съхранение на суровини и храни, за конкретното етикиране и маркировка, уточняват още от Агенцията по безопасност на храните.